Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. На кварито пак, бърче, тук. We should drop there! Good entry! Пак по една голямата сграда. От нея да почне. Надявам, тъпа бая ходи, мали. Няма да си играеш с тега, ако така правиш. На покрива ли вътре? Вътре. То май, оп, тук един отляво пада. Падат и те в сграда. Падам на покрива. Горе. Enemy dropping into the AO. You're clear to engage all targets. Айде бе. Ти къде си? Горе ли си? Ето, огня падна... Да, облизам ящото небо. У нея паднаха вътре. Аз съм с картечница. Лутвай тук, аз гледам тук стълбите, ако някой тръгне се кача, поне да... Вътре са. Така не видим дали ще се кача. Виждам, виждам. Да прибереме тези неща. Тук, аз ще пазя отзад, бърче. То не е ли това единствения ход тук? Има една врата зад нас. Може се това? Другинка съм такова. Не гледам, Трит си седи на първата чертичка. Не ги чувам вече долу. Стига вече, и аз се спре. Искам да си прибереш. Око. Ето му. Втория там. Даунът е, бърче, даунът е. А, даунът? Да, даунът е. И кай чесо крече за то. Обито са и двамата, бе. А. Браво, браче. Браво, ти ги си, по-браво. Нашак ми изкара калпория, бе, чиво си. Стрелях с затворени очи. Обрали тука. Я да взема аз една друга почта да има. Тук някъде чувам такова. Маха на баланса бърчет. Да. Gas is moving. Дай тук да лутим. О, ние имаме пари за лодалта. Баунтито е близко. Да. Това е в другия край, убавец. Това
Давайте на кунях. Качвам се тука нагоре. Идва. Тяга. Девет метров под нас. Сука, сука. Да, плюса, да, сука. Опа, готови са, ти мой. Браво, брачет. Пълни брони. Мхм. Да вземе, бая пара имаме, брат. Айде, да към магазина. Ади. Лодал ти, UAV-та. Те са били с лодалата си ромаст. Enemy Juggernaut on the field. Това разваля целия Warzone, човек. Той от Juggernaut. Ай, паднах долу. Нищо. Идем към гамазина. Айде, зад теб съм. Аз имам 20 бона. Аз ще взема UAV-та, газ маски, кой подкова. Да, да. Self-revive, искаш ли парата да хвърля за self-revive? Чакай, еми да, ще ми трябва вече. UAV overhead. Бум, още едно UAV и ти хвърлям пара. Добре. Аз ще взема картечницата. Айде де. Да вземам снайпер. Взем. Готови сме. Чакай само. Охо. Тук светна. Където маркирах баунтито. Hold, cancel that. Е, тук. There, I'm going. Викам, ако искаш да хомай на тук. Moving here. Да, колко има? А, 10 секунди, да. Ти на втория етаж се качи, горе ли си? Да. Паднаха два лода там, парчет. Да. Чакай се кача при теб. Айде. Ние сме малко на границата. Имам видимост по най-долу. Ви отвори. Аз. Оп, замаха си ги. Бягам. Е, кай често. Детко, направи, бе. Скочих тук между другото да го прибивам и... Чакай, аз се опра. Аз те стреля. Майка ти мръсна. Много тъпо. Сградата, не, сградата от другата страна, горе на стълби. Не, сега ще видим. Айде, излизам. Gas is moving. Ти още си на същото място. Малко съм преместил, бърчет. Добре, ще се опитам какво си взема лодалта. Не лодалта, там където убиха, да? Да преместя, ще се най-вратно. Чекава там.
Tá chegando aí, mano. Няма ки. Всичко тиде. Добра. Ага. Пак е там. Къде? Марко, чакай, сега ще опитам да го тагна, да? Видя ли го? Так, на джамба не стои или? Не, на вратата се показва. Е, от тук. Mark out, moving. Оп, дал на го. Браво. Само че имаш един. Би трябвало са двама. Добре. Защото един е като си взимаше лодата, като го видях, другия ме свали от те там, като... Тагна в тази вратичката. Идва прадньоча врачет. Да бягаме настрани нещо. Да, нататък е место. On the move. Чакай, идвам. Айде да купим малко броня. Хвърлям тук 5 брони за тебе. Диаметни парите, пускам UAV. Диаметни пара. Взема един Precision Strike. Там са. Но виж как светлах. Седят си. Или може би е един, защото виждаме една точица. Или един е с гост, другия не е. Виждаме ли си моя маска, газова бърчета. Аз си я взех моята. Аз си обрах целия лодал тогава, не потирах там. Сега сме зад тях. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Викам да движим назад пък. Оп, 30 метра са зад нас. Релокейтинг. Магъста идва. 40. Идва, бе. Дай да подвижим. Дай. Enemy UAV overhead. Making a move. Но те така не са трябва да дойдат, защото ги натиска там. Ага. Ей, тук влязам. Марк аут, мувинг. Давай, давай, бърчат. Давам, давам. Gas is moving. Я ще ги видя откъде ще дават.
Де тук в тази зона? There, I'm going. Това да гледам само вече. Ми може би се предвижват на там. Moving here. Сградата вече. Трябва да виждам бърчето. Айде. Оп, далека е светната. Не. Та геобразната сграда пред нас. Ага. Е, там. Making a move. Ето го, на прозорък. Свалих хумброните. Втори етаж ли беше? Да. Светна си с оптиката, хубаво така ми. Ето го. Свалих хумброните. Дал на го. Да ходи да метна гранатка през позорица, а? Не, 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 не. Добре. Оп, качих, дигнах са. Аз гледам долу вратата също. Аз съм на втори етаж, едва ма. Отстрани. До. Давна го. На първи етаж. Moving up. Тям да штурмаме паса. Айде. Долу на първи етаж го давнах. Айде, ти мой. Ти мой, браво. Дай да обираме бързо и баста. 20 секунди. Какво? Имаш. Имам, имам. Имам. А, имаш ли? Да го пускам. Е, въобще не дей. Аз го пазя. Там отзад не изглежда да има някой. Каска ми към 300. Айде. Горе ще се качваме ли на покрива на тиви стеж? Откъде така? А? Откъде трябва да влезем вътре? Е, от тука се влиза вътре. А, чувам съндъци, значи. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
А, т.е. следващата зона, не е много далеч от нас. Така че ако искаш се качим на покрива. Friendly drop bag, headed your way. Тулим просто. Описам. Добре, айде. Теша на. Дай да го задупим. Някой пада. Този един камен. Target right here. Пада на силно лодалт. Чакай, чакай, идвам при теб. Мисля, че тръгнем от тази страна. Оп, върти вътре се дръмча. Вътре? Да. Да, е тук. Ева е тук. Виж аз къде съм, аз се изчакам и тук. Оп, ето го, тука мина. Отвънка. А, отвънка? Да, да, отвънка го видях, че минава. Та тръгна, брачет. Давай, давай. Оп, изписам. Ето кой долу. Оп, ето ги двама. Другия под него. Дръп, дръп. Gas is moving in. New safe zone located. Отчет? Да. Някой ма стреля от някъде, не виждам откъде. Отгоре от някъде. Отгоре, да. Идвам към тебе. Ааа, няма да успе. Ей, мерси върчет. Бях точно на... стопни. Дай ми, Давай, дай назад. Аз нямам маска вече, моята замина. Горе. Оп, снайпер зад нас. Гръб. Пищата. Чупих му броничка. Да пусна ли UAV, изпиши? Оп, готов е. Браво. Бау, го следва. Чакай. Киви, пускай го. Come in actual, send recon. Аха. Зад тази града. Лапка, парчете, въпремен. Един горе. Сега се пробвам с това. Gas is inbound. Marking new safe zone. Moving here. Да минем и от друга страна. UAV is out of fuel. Да, давай. Four targets are still out there. Прочет 5 човека сме. 4 отбора. Вземи брони. Четири човека останах, 3 отбора. You're losing ground. Оп, ето го горе. We should get to the safe zone. Enemy UAV overhead. Over here, light beam. Focus. Focus an ax. Маска ли си? Да. Come on. Чай, аз нищо не виждате. Какво стана? Айми, аз съм уж с маска. А, така ще бъде. Сори, брат. Сам си. Allied precision airstrike incoming. Beware. Под тебе, долу в канал. Браво, бе.
Ето тук, където гледаш в момента долу в канала, беше. Където гледаш в момента, да, вдясно. Браво! Айде! Еволата! Виктори! Айде, върчете! Айде, върчете! Чакай, си изчакам само това тука да го заснеме, ще спреш и качиш и тук на игри. Ад, лекар!